Как мислиш, утрешната сесия ще остане в историята на, на града като позорна или като легендарна? Не, утрешната сесия не решава нищо за да бъде позорна или легендарна, защото ще бъде прият попа най-вероятно след много скандали. Ай да, за това казвам, и позорна. Но, да, не. Вижте, да, гражданите вече заявихме ясно, че ние нямаме доверие на, на политиците в държавата и нямаме доверие на институциите. Отдавна нямаме доверие. Така че ние чакаме резултати. А резултатите ще бъдат на две нива. Първото да се одобри утре пупа за парка и след това да бъде защитен. Да. Защото това са изключително заинтересовани лица, те няма да се остават така, те ще обжалват в съда и това е също една изключително важна крачка да може да се случат нещата. Защо? Защо през последните 24 часа имаме атаки срещу пупа, излизат наистини, каза, че общината нарочно не вади имотите, защото претендира за тях, иска да ги учреди като вечни права, които са абсолютни глупости. Каза, че този пуп не позволява инсталиране на поливни системи. Кой го казва това? Кой го казва това? Ремонт и канализация. Ами за поливната система го казва общински съвет ни го публикува преди деня след протеста. Или в деня на протеста, или в деня след протеста. Чук за Живко Иванов, вярно ли е това? Мисля, че не съм сигурен. В момента вече ли Живко или Явор, но не искам да конкретизирам. За двамата чук, да. Имаше публикация от тях, поне бяха там техните имена. Дали те са казали някой да го публикува и някой ще го е публикувал от тяхно име, това не мога да го кажа. Но имаше публикация, в която фигурираха техните имена и едното казваше, че пупа не позволява инсталация на поливни системи. Пак не казвам, че това е от тях, но да излизат такива неща, за да опетнят пупа преди сесията, това не изглежда и не звучи добре. Непорядъчно. Абсолютно непорядъчно. И затова ние сме изключително недоверчиви, надявам се да ни разберат. Коментар за днешната позиция на областния управител, изразена пред медии. Областния управител няма такъв прецедент, областния управител да върши решение да скача на граждани и да им казва, че са неподготвени, когато той за този пуп знае от няколко месеца най-вероятно, ние се бориме това нещо да се случи вече години и той да идва с цялата си наглост и да казва, че ние сме неподготвени, не сме прочели това, което той е написал. Какво казва, че той е нагъл? Че неговите... така го виждаме, защото той вътре ще присъства и днес ти излиза и казва, че ние сме начини и сме неподготвени. И не сме прочели това, което е неговото становище. Напротив, много добре го прочетохме неговото становище. Много добре сме прочели становището и да знае, че утре сме начини и ще са бесни. Аз разбрах, че той няма да присъства негови юристи. Ами, не... говори се, че може да присъства, говори се, че може да дойдат негови юристи. Може ли такова нещо? Може ли той да излиза в медиите, да го канат него, да канат институции, да не канат хората, които сме граждански активни и ние да дадеме позиция? Мисирки. Дават им интервю в радиото, извинявам се. И съжалявам, че съм с малко повдигнато настроение, но просто сме изключително възмутени от цялото това нещо. И заради това, защото искаме прозрачност, защото нямаме доверие да ни разберат. България изживя изключително тежък преход и го изживява. Нормално да нямаме вяра в институциите. Затова търсиме помощ навсякъде. Писма до омбудсмана, изпратено. Писма до различни министерства, изпратени. Писма до посолства, изпратени. Утре ще пратим и писмо до всички лидери на партиите. Искаме тотална прозрачност, за да гарантираме, че това нещо може да се случи. Защото стъпките, както казах, са две. Едната да утре да се гласува пупа и след това трябва да се защити. Ако няма адекватна защита, губи стандарт. Не губим ние. Да, разбрахте. Днес, като се приготвях за тази кратка серия от интервюта, се сетих, че на времето преди 6 години беше особено популярна темата за спасяването на парк Бедечка в Стара Загора. Имат специален сайт, който още функционира. Той се нарича Да спасим Бедечка. И там с изненада разбрах, че община Стара Загора е организирала местен референдум по тази тема,
който е пропаднал заради неучастие под 40%, мисля, беше границата на, на старозагорци, на зарали. Но там имаше нещо тревожно, което сигурно ще важи и за нас. В един от материалите беше посочено, че не, част от негласувалите умишлено не са, не са го направили, тъй като не са съгласни, че през данъците си да се платят милиони за обезвъзмездяване на собствениците. Това са надигравки, това са инструменти, за да се сплаши народа, за да се дръпне назад и да, да приемем този шантаж. По-скоро питах те дали... За мен в момента заплахи от, този стил ще ни вземат сумът и пари, ако падне сега и така, това е абсолютен шантаж за да се дръпнем назад. Да, който работи това против каузата ви. Това е толкова дълнопробно. Толкова дълнопробно, че просто нямам думи. Има страшно много механизми, които има механизми развити през годините за контрол на обществото, за заплашване на обществото, за да може да се прокарват интереси, които българите, между другото, много добре са запознати с тях, защото ги изживяват и ги виждат всеки ден, всеки една година и продължават по всякакъв начин да се използва срещу народа и това в един момент трябва да се промени. Да уточня. Това ще може да бъде на... Да, защото това ще покаже дали ние вече вървиме към правилна държава или оставаме, както беше едно време, в времената на изнудването, на шантажите и на... Нали, така че няма, въобще няма да правим нито една крачка назад. Писали сме на всички, искаме прозрачност. Искаме прозрачност и гаранция, че всичко ще се изпълни по най-адекватния начин. Както гласуваме, така разбира се и защита. Ако се обясни на обществото, извинявай, разбрах позицията ти по този въпрос, ако се обясни на обществото в Сандански, че запазването девствеността на парка ще струва N милиона лева, мислиш ли, че хората ще приемат повишаване на местни данъци и такси, чрез които да бъдат платени тези обезвъзмездявания? Или... Предполагам, че да. Мисля, че ще бъдат, да. Mm-hmm. Мисля, че ще бъдат и ги казвам защо. Първо, да. Това е, тук има... Тук ти купуваш един имот на една цена и после чакаш, като подобно на часовник Rolex, цената да му се удвои 10 пъти. Но тук нещата не функционират по този начин. Тоест, тия имоти горе не струват 10-20 милиона лева. И това гражданите е хубаво да го знаят. Тук няма да има, тройно и четворно оскъпяване и петорно оскъпяване, защото тези имоти не са някакъв, как да кажа, някаква лимитирана серия на последен модел Патек Филип, който ще се произведе в 50 бройки и повече няма да бъде произвеждан. Или ексклюзивно Ферари, направено само за три собственика в света. Това са едни имоти, които може да имат, да имат всякаква стойност, която може да се увеличи по някакъв начин през времето, но тук няма да има, не трябва да има 10 торно оскъпяване. Шмекерите казват, че ще има поне няколко кратно. Не случайно те питам това. Не може би така им се иска, но просто се не функционира и вече да знаят, че България не функционира по този начин, по който на техни си. Как би коментирал видимия факт от снимките, които ти ми изпрати, аз преборих може би една трета от действащите общински съветници. Другите къде са? Не знаем, може да има някакви ангажименти. Това, че не са присъствали, не означава, че не са за... няма да подкрепят утре. Напротив, надяваме се да бъдат разумни и да се слушат гражданите. Политическото възпитание предполага при такава невъзможност да се присъства на протест, да се излучи някакво пиар съобщение, което стане ясно. Аз, например, наесен ще си помисля много добре за кого да гласувам от листата на общинските съветници, защото 20 души, примерно, не видях. Да, това е така, но просто не знаем дали са имали някакви спешни лични ангажименти. Не искам да ги атакувам за това нещо. Да. Искам утре да бъдат информирани, да бъдат подготвени, да не казват наистини и да защитат интересите на гражданите, както утре, така и в последствие. При евентуални съдебни дела да се подготвят адекватни екипи за защита на юристи и това нещо да издържи, както издържа до сега. Ти си живял дълго време в развита европейска демокрация.
не влиза ли в политическата култура на политическите партии да уведомяват местните разклонения на националните партии, да уведомяват гражданите за позициите си по обществено важни и твърде значими теми, каквато за нас Сандански е подробният устройствен план на парк Свети Врач? Да, всичко е до методика на работа. Методика или възпитание? Ами то е едното ръде в другото. Сякаш искаш да ги оправдаеш, така звучиш. Не, искам да кажа, че просто реалността в момента в държавата е такава и не може да очакваме много повече. Не, това е нещо, което го надграждаме и идеята е просто всяка година да става на по-добри и в бъдеще да настигнем държавите, които целим да настигнем. Защото българите са амбициозни, защото българите те гледат Германия, те гледат щатите. Ние като цяло на нас се оттаме, ние нещо средно, ние целим най-доброто. Дали ще го стигнем или не, но поне сме амбициозни. Така че трябва да сме реалисти, трябва да знаем къде сме и просто къде искаме да отидем. Аз не съм изненадан, това е в момента реалността. С това, което имаме, да надграждаме, а не да рушим, не да продаваме и не да губим. Ще вземеш ли отношение на сесията? И освен да, теб, кои други граждански активисти ще присъстват? Не знам. Само ти си сигурен, така ли? Не, просто сме говорили, но идват хора, които не очакваш в последния момент, други, които отпадат, но утре ще има граждани. Ще има граждани и се надяваме да не са малко, за да може да се покаже граждански интерес. Сега имайте преди, че хората са на работа. Да, това е вярно. Винаги се случват тези неща, в които модерният живот е изключително заед. Където нямаш, ти може да не е тежък, но имаш задачи през 5 минути и през 20-30 час, които трябва да свършиш. Идиш на работа, идиш до банката, да ядеш, да си откажеш детето на детска градина, но това не означава, че ако не присъстват граждани, те не са заинтересовани, не следят какво става в мрежата. Напротив, хората са запознати и са доста ядосани. Доста ядосани. Така че това, което всичко, което се случи утре, ще се види. По един или друг начин. Било в социални мрежи, било в медии или после чрез институции, които ще проявят интерес да проучат, да видят какво се случва. Да.